20% от всичко, което си изкарал, ми ги превеждаш на мен по револют. Ще да фана нещо и да ти кажа, че първо тебе ще опрея като стане, ама. 20% от това, което си изкарал по револют, ми се връща обратно. Иначе няма да играя с теб. Това ти е колело Украина. Няма да го махаме този педал, той с него има тук много хора. Хайде, бе! Чакай, ти казваш, ще стоиш и ще чакаш, бе. Аз няма тук да колабирам. Ще чакаш, бе! Ще чакаш, бе! И какво ще колабираш, бе? Ти сега ще се найдеш, после ще да се изсереш. Ванеса, танчита, Маган! Маган, бе!